Здравейте, казвам се Петю Бушнаков, съм управител и съсобственик в Sunrise OLD. Нашата фирма се занимава основно с земеделие и по-специално в производството на грозде за вина. Гледаме 1600 декара лозови насаждения, малко череши и малко полевътство имаме, около 300 декара полевътство и освен това гледаме 150 декара бъдема градина, но акцента е в производство на винени лозя. Няколко месеца си партнираме с фирмата ProIntegra успешно и бих казал особено ползотворно за нас по отношение на ето тази метеостанция, която виждате зад мен. Метеостанцията интересна с факта, че е абсолютно автономна и няма нужда от никаква поддръжка. Ние експериментираме вече 6 месец и във всякакви условия, включително и нарочно е поставена така, че да минават тракторите, да я опръскват без да се покрива. И не сме имали никакви проблеми до момента, което мен ме удовлетворява от факта, че не се изисква никаква поддръжка. Тя сама се зарежда батерията. Вече 6 месец нямаме проблеми по отношение на зарядното устройство, вътре с батерия и нощно време също може да се подава информация. На мен ми спестява лично много време по отношение на това, че преди се налагаше често да идвам да проверявам метеорологичните условия, особено рано сутрин, за да мога да дам разпореждане по отношение на работниците, дали да влизат дали и какви операции могат да предприемат. В момента, когато стана, веднага чрез мобилния си телефон мога да проверя на място и да си спестя ходенията по блоковете. Друго предимство е, че ми дава информация по отношение на листната влага, т.е. знам сутрешни мъгли, дъждове, преросявания, как се отразяват и дали самите работници могат да оперират, тъй като при една сутрешна влага голяма част от операциите е невъзможно да бъдат осъществявани на място.